Искам да я пускам. You are far smarter than you could ever imagine. There is no obstacle that you cannot overcome, no problem that you cannot solve, and no goal that you cannot achieve by applying your mind to your situation. Здравейте хора, здравейте лица и лицонки, здравейте маняци и маняшки, здравейте лейдис и джентълмени или каквито сте там, леки или тежки, няма да ви се фамболешки, слушайте ме сега. Искам да се изясня, не мога да търпя нудните ви коми, затова ще ви предложа от моите шушони, тук вижда станат и някои други ги надянат. Крайно време е да се събудиме, нови ноти да затанцуваме, тишината я чуваме, реалността я сънуваме и в мълчанието не вленуваме, а твоята замина шумиш си без причина, дори през лятото в главата ти е люта зима. Играй и играта любовно, бичи себе си, не го карай много намисловна, приемеш ти смъртта, приемаш и живота. Свършим го захладеба. А следващия миг е мистерия, не те дотънеш своята истерия, ти си я създаваща с мизерия. Цар забравил да царува, само на празници пирува, спи за малко самоти се, утъж се, убий се, открий се от кутията, утърси се, много погрешни идеи са ти дали, убий чужди идеали, спри да борзиш безкъсни, прероди се, докато не си умрял, хайде стига да си блял, събуди се, тук се си някъде другаде, дали тази година Коледа ще празнувате, повярвай в себе си, остави се по течението, пусни се, не търси, то всичко е намерено, то е пред теб преднамерено, щастието си ти, няма кой да е щастлив, разбери, най-накрая спри да бъдеш крив, бъди малко по-игрив, много си в избедняваш, не ми помагаш, живей като си буден, поне будни, моля те не дей да бъдеш злодей, нова песен запей, аз не съм Мойсей и не разделям морето, но виждам реалното общо взето, ума променя ти играта, време е да поемеш нещата, помогнеш ли на него и ще помогне той на тея и те на други, той на тях и те на нея и ще живеем в епопея.